Здравейте! Здравейте всички! Добре дошли на още един епизод на Историята промяна. Access Consciousness създава тези интервюите този месец, за да създаде възможности чрез използването на инструментите на Access Consciousness и Access Bars и как това може да помогне на тези, които се опитват да се справят с психическото си здраве, да подобрят тяхното здраве. Не би го казала психични проблеми, бих казала съзнателност, което е изопачено от тази реалност в проблем. Те, че какво ако нямате проблем и знаете, че не сте сами и за да се справите с него. Аз днес имам една от моите прекрасни приятели, Аби, която е хиропрактор в Щатите и тя е прекрасна, което вие ще разберете много скоро. Тя ще сподели с нас нейното пътешествие и как инструментите на Access Consciousness са допринесли как към нея да има повече лекота в нейния живот и са успяли и са започнали да разбиват солидността на тези психични проблеми. Както виждате, използвам пръстите си, за да подчертая, че това всъщност не е правилната дума. Тъй, че Аби, искаш ли да ни кажеш здравей? Здравейте, радвам се, че съм тук. Благодаря за поканата, Сера. Аз също се радвам. Аз съм получила толкова много от теб и от това, колко ти си прекрасна, тъй че искам да ти разцелувам бузите. Тъй, че ще ни кажеш ли какво е да бъдеш, какво беше да си ти, когато какво беше да израстваш като себе си? Ами, така, да, разбира се, но аз не знам дали израсна като себе си. Тъй, че да започнем. Аз всъщност не принадлежах към моето семейство от първия ден, в момента, в деня, в който бях родена даже. При тях, тъй, че аз бих казала, че каквото и да е осъзнаването, аз бях изключително осъзнатото дете. X-Men, същества, всичките неща. И алгоритмите, нека да кажем, че аз не бях одобрявана в моето семейство. Тъй, че много, много рано аз бях проявена от бой заради това нещо. Моите родители смятаха, че аз ще спася тяхното семейство, техният брак, който не проработи. Тъй, че аз бях дете на разведени родители също. И къщата, в която аз бях оставена, което беше моята майка и новият ми баща, отиде от зле на по-зле. Имаше алкохолизъм, имаше насилие. Аз много често бях използвана като бях засрамвана, на мене много ми се караха и ме навикваха в семейството ми. Но както и да е, аз не бях без дом, не бях останала без дом. Аз имах храна, имах дрехите, че аз оцелях. Така, едно от нещата, които аз бих искала да подчертая, докато говорим с Аби, е фактът, че нейната история не определя това, което е тя, тъй, че тя може да говори за тези неща с много лекота. Тъй, че тя се казва, тъй, че аз бих искал да кажа, че тя в това може да говори по този начин, защото е използвала инструментите, за да може да разказва историята, вместо да бъде историята. Тъй, че всички вие, които искате да имате това състояние, където сте историята, вместо да просто да разказвате историята, може да зададете въпроси. Защото толкова много от нас влизат в характерите, в ролите на определените истории, които разказваме и това как трябва да се представяме пред света, което всъщност създава проблемите, които ние имаме с всичките тези негативни мисли, които имаме. Тъй, че благодаря, че си тази лекота и пространство, Аби, и поглеждаш от различно място към твоята история, използвайки тези инструменти на Access Consciousness. Тъй, че нека да продължим. Тогава какво? Както казах, аз се грижах за себе си, имах начин да се погрижа за себе си, отидах в университета след това. И едно от нещата, които бих искала да кажа за това, че израсна по начин, в който аз израснах, е от много ранна възраст аз осъзнавам,
аз зная за жената. Тя винаги е била с мен. Не като че ли аз сякаш съм я оставила за себе си. Тя дойде с мен тази жена, но аз чрез инструментите можех да я разпозная като нещо, което не е мое. Като млада аз не я разпознавах толкова много, но едно от нещата, които аз осъзнавам, че носех със себе си е истинската липса на радост. Аз наистина не знаех какво е да нямаш радостта и да се равнява на депресия. Аз имах моите приятели, имах веселието, имах страхотни години в университета, определено, но в същото време имаше нещо под всичко това, което беше заедно с мен и беше с мен, когато започнах да имам гаджета и да имам връзки. Не зная дали скачам много напред в това, което искаме да говорим, но едно от нещата, които Access ми е дал, е осъзнаването, че аз съм избирала една лъжа. Тъй, че изборът създава съзнателност. Тъй, че семейството, което аз избрах да напусна след това. Какво знаеше това 14-годишно момиче, което напусна това семейство, за да създаде живота, което може би не е можело да създаде, ако не беше напуснала. След което отидах в света на гаджетата и връзките, тъй че имаше още повече драма и травма. Би ли ни споделила какво ти осъзнаваше, какво усещаше тогава за депресията? Ами да, аз се чувствах като риба, която плува в замърсена вода. И аз мисля, че така всеки го други го функционира по този начин. Никой не го слагаше, никой не говореше за това и казваше, ами това е депресия, за да знае, че това е депресия. Аз просто продължавах да живея по този начин. Мислех и, че да, това е начинът. Другото, което е, хората в моя живот можеха да кажат, че аз съм весела, че е хубаво да се с мен, но вътре в себе си аз бях много по-различна. И това, което не знаех през това време е, че има различни други възможности. Окей. Искаш ли да разкажеш на хората това име, това прекрасно име, което си е дала, защото аз искам да разкажа за това. Ами да, аз се идентифицирам като много добре функционираща персона, която иска да се самоубие. Това е много интересен начин да го погледнеш, не е ли? Нали? Защото показва, че ти все още можеш да създадеш твоя живот и в същото време да си толкова съзнателна. И всички тези мисли, чувства на хората около теб, колко време ти прекара да ги определяш като твои, преди да знаеш, че това не е истина? И колко време ти отне да ги отбележиш и да започнеш да погледнеш в тези мисли, специално мисли за самоубийство? Да, разбира се. Както казах, имаше този много малък шум, който непрекъснато беше в моята глава, който аз определях като себе си. Нещата станаха много интензивни в моите ранни 30 години. Направих много интересни избори, които ме оставиха. Аз бях изгонена от практиката, която започнах. Аз бях в много насилствена връзка. Тази връзка беше абсолютно пълна с газлайтинг, което е една от основните, когато си в един насилствена връзка, това е една от основните черти, която се виждате газлайтинга. И аз напуснах тази връзка и нямах дори обаче, и нямах дом.
Нямах работа, нямах връзка в този момент, но имах поне покрив. Покрив месех се от един диван на друг диван на мои приятели. Бях в много голяма болка. От 10, болката ми беше 10. Бях на място, където аз нямах нищо. Бях в непрекъсната болка. Не можех да видя начин навън, тъй че аз имах план да се самоубия. Да. Може ли да говориш за това? Да, разбира се. Да. Аз не съм сигурна. Може да ми попиташ въпрос? Преди да започнем да сме на живо тук, ти каза, окей, нека да започнем, аз искам да го направя, да говориме. Тъй, че когато ти започна да правиш планове, докъде стигна? Така, значи аз имах план, който щеше да бъде да взема повече хапчета, за да самоубия. И аз аз бих казал, че си бях имах една седмица преди да го направя. Аз бях много странно спокойна и смятам, че това идва с това да си направил решението, да си взел решението, което аз би го което бих искала да кажа, че това е различно от избор. Защото аз не можех да видя нищо повече от това, от дълбокото измъчване, в което аз бях. Тъй, че аз щеше да... и за това факта, че щеше всичко да свърши, имаше нещо, което много ме успокояваше в това. Не знам как се случи, но аз говорих с приятел един ден и за каквато и да е причината, до днес аз съм много благодарна за нея и аз имах възможността да споделя с нея измъчването, в което бях и че имах този план. Какво беше тя за теб в този разговор? Първо, най-важното, тя беше пространството, което аз имах нужда. Нямаше нищо в нейния свят, което да ме осъжда. Нямаше никакво осъждане, че аз бях лоша, че аз бях глупава, грешна, тя не се опитваше да ме контролира, не се опитваше да ме убеди в моите чувства, че моите чувства бяха грешни, защото това е което чувствах тогава. Тя просто беше там. И нейното присъствие и пространството, което наистина започна да отваря друго пространство за мен. Знаеш, и той като да отвориш прозорец след много дълга зима. Стаята не се променя, но в следващия момент някак си имаш този въздух и пространство, друго място, към което да погледнеш. Искаш ли да продължа? Да, разбира се, но твоят избор, защото ти сподели с нея, е, че тук има едва ли не някаква тайност, когато имаш мислите за самоубийство, което всъщност се случва при хората, които искат да самоубият, те смятат, че трябва да го крият. Защото ако ти споделиш за това, защото те не искат да споделят техните мисли с хората, точно по причината, заради която ти не си искала, но слава Богу, тя за теб е била нещо различно. Тъй, че би ли говорила за това какво може да те накара да не го криеш всичко това? Да, много съм благодарна за този въпрос. Тази реалност има наистина много странни гледни точки за самоубийството, да започвайки с срама, с упрека. Дори като погледнете в религиите, това е абсолютен грях. Ти не можеш да бъдеш погребана, няма да отидеш в рая, ако ти се самоубиеш. Аз смятам, че хората около теб може да си мислиш, че те са направили нещо грешно, че те трябва да го отрекат. Другото нещо, което е, че ти можеш да бъдеш излъгана. Като и, например, тези, които оцеляват сексуално насилие, не го репортува, защото всички казват, че те може би са излагали или смятат, че те са излагали. Всички тези неща, които понякога може и да са истина, но
в крайна сметка не помага в този момент. Защото е много и заради това всичкото е много трудно да се говори за това. Няма къде да отидеш с всички тези гледни точки, които съществуват в тази реалност. Аз искам много да съм наясно тук. Не казвам, че хей, това не е голяма работа, тук не е, нали, не дейте сега да го правите толкова голямо. Но в крайна сметка е въпрос на възможността за този човек, който преминава през тези чувства в този момент, да има пространство, да може да го погледне отдалече какво е и да види къде може да отиде оттам. И за повечето хора, когато го няма това нещо, това ги кара всъщност да направят последната стъпка. Да, е това, което значи пространство, което този приятел ти даде и това, което също ти даде избор да живееш. Те, че можеш ли да говориш за това, защото изглежда сякаш ти го избираше това, защото ти си беше решил, че нямаш друг избор и тя ти е представила нещо, което ти е позволило да поемеш стъпка назад и да погледнеш, за да видиш различната възможност. Да, и всъщност тя беше дарът много по-голям дар от това дори. Значи моят свят беше станал толкова малък, всички тези възможности се бяха смалили до това единствена гледна точка, която това беше единствения ми избор, едва ли не. Наистина нямаше друг начин да излезна от състоянието, в което бях. И единственото нещо, което ме забавяше, беше малкият страх, че аз всъщност не исках да умра сама. Това беше единственото, което е всъщност правенето, дейността да се самоубиеш. И аз като го казах, тя каза, нямаш проблем, аз ще дойда. Ще бъда с теб. Тъй, че колко смела е трябвало да бъде тя и колко добра. Знам, че това звучи много странно, но тя не идваше да ме спре. Тя не идваше да ме разубеди. Тя определено каза, окей, ако това наистина е това, което ти смяташ, че ще си дали кота с всичко това, за този избор, който ти правиш, аз ще бъда там, аз ще дойда и ти не трябва да умираш сама. И това е едното нещо, което аз мога да ти дам във всичко това. И какво това направи в този момент, беше да ми даде свободата да избера нещо различно. Нейното желание да ми даде мощността да направя този избор, който беше просто само мой да направя, ми позволи да отида от без избор, един само избор до много други избори. Това, което всъщност ме спираше, вече не ме спира, тъй че сега аз мога да го направя. Или аз не трябва да го направя. Но в крайна сметка аз излезнах от една гледна точка до една точка в две точки. И в този момент аз видях, че аз мога да избера нещо различно. И избирайки нещо различно, ще започна да създавам моя живот наново, защото аз ще трябва да продължавам да избирам. Аз не можех просто да избера да кажа, окей, аз ще избера да живея. Окей. Не, аз избирам да живея. Тъй, че, окей, значи сега трябва да си намери работа, място да живея и как ще се съвзема от всички тези опити, които съм имала, къде са моите хора и тези избори се превърнаха от 2 на 4, на 6, на 8, на 16 и ето ме тук след толкова много години. Окей, кога за първи път получи Барс? Ами аз бих искала да го дам кредита на Access, но аз всъщност нямах, моите Барс не ми бяха направени много по-късно, 2018 някъде. И това, което обаче искам да кажа е, че аз продължих да създавам, тръгнах напред и създадах живота си, направих си работата, създадах си работата, семейството, детето, колата, къщата и там беше това. И тази мръсна вода, с където аз плувах в нея, продължаваше да съществува, тъй че аз не се самоубих. Но аз все още нямах тази радост и не знаех какво това е. И това беше когато аз живеех много дълго време с това ниски, високи чувства. Но ако трябва да
да определя от 1 до 10, моят ниво на радост беше на 3. Това беше най-голямото, което може да достигна. И аз живеех толкова дълго с това нещо, че точно преди да намеря Барс, аз отидах на проверка с моя лекар и му казах, окей, давай ми хапчетата, защото не съм щастлива и няма да се получи явно без хапчета. Той ми даде хапчета за антидепресиращи, антистресови хапчета. Аз го видях в петъка и имах Барс във вторника след това и аз никога не използвах хапчетата. Страхотно. Да, това наистина беше страхотно. И само да кажа, през цялото време, когато получавах Барс, аз лежах на кушетката и си виках, това е абсолютно губене на време в момента. Тъй, че за всички от вас, които не усещате нещо, не го разбирате и чакате момента. Аз си казах, о Боже мой мили, колко още дълго това ще отнеме, че и аз не искам да видя тази жена отново. И аз не знам, просто нещата започнаха да се отварят. Имаше пространство, което аз не познавах и аз продължавах да се връщам при нея да ми прави Барс. Благодаря ти за това, за този разказ, защото е наистина много подобно на моят първи опит с Барс. Дейн ми направи Барс, след като ги беше открил. И той дойде и ми каза, хей, набавих това ново нещо. Аз легнах на кушетката и си спомням, че имах най-прекрасния сън, когато някой съм имала, но след това си казах, и сега обаче не мога да си представя, че ще живея без Барс. Тъй, че много бързо бих искала да говоря за нещо друго сега. За обаждането, което аз получих от тебе миналата година. Тъй, че моята прекрасна приятелка Аби, с която ние създаваме много често, тя ми се обади и каза, ти трябва да ми помогнеш. Тъй, че аз дигнах телефона и тя каза, Сара, аз правях се за 10 години вече и аз зная, че го правих, за да изчистя всички тези мисли за самоубийство. Обаче те се връщат сега и аз съм толкова интензивна днес, се чувствам и поглеждам към самоубийството отново, нещо, което аз не съм поглеждала преди. Тъй, че нека да отбележиме факта, че когато правиш Access Consciousness, ти ставаш още по-съзнателна, не по-малко съзнателна. И аз си казах, Аби, осъзнаваш ли, че днес е националният ден на осъзнаването на самоубийствата? И ние тогава започнахме да се смееме. Тъй, че кажи ми какво се случваше с тебе тогава и какво беше това за теб. Да, ние започнахме този разговор, където аз се отбелязвам като много силно функционираща самоубийствена персона. Тъй, че аз създадах моя живот, започнаха да ми се правят Барс, не вземах хапчета. Между другото, всеки един ден аз все още функционирах с мислите за самоубийство в главата си. Тъй, че това продължаваше да бъде нещо в главата ми и аз предполагах, че те са мои. Но това е нещо типа на където, нали, се че си пристрастен към нещо, алкохолизма и така нататък. Нали, повикването за алкохол, например, е там, обаче че не го избираш. И аз започнах да го отбелязвам. Окей, аз си казвам, аз имам желанието да се самоубия днес. Си казах, окей, чакай малко, това ли ще правиме, това ли избирам, какво е това? И си казвам, не, това няма да работи, няма да го избера. И това е начин, по който аз осъзнавах през цялото време всички тези енергии, които бяха около мен, но аз продължавах да избирам, да вървя напред и да избирам моя живот. Аз го правех това за много време и когато ти се обадих с вика за помощ, аз бях толкова потънала и не знаех откъде се идваше всичко това и се събудих толкова готова да се самоубия. Ще да кажа да се самоубия отново, но това не работи. Това чувство за както беше на времето, е както аз се чувствах. И това не беше проблем за мен толкова много време. Както ти, например, миришеш кафе, сутрин аз мириша самоубийство. Каквото и да е, обаче аз не трябва да го избирам, нали? Аз продължавам с моя ден. Но в този ден
аз бях наистина много привлечена от всичко това. И беше толкова тежко, и аз бях толкова сигурна, че това беше мой. И аз не разбирах защо е там. Защото аз поглеждам около себе си, няма проблеми, всичко е наред. И да, аз бях потънала и бях толкова ядосана, защото какво по дяволите, Access, какво става тук? Здравейте, аз съм работила толкова трудно, за да създам тези промени и нищо не се променя. И освен това, че ти си много по-съзнателна, да. Както се оказва, аз дори не знаех, че националния ден на осъзнаване за самоубийствата съществува. Това не беше моята реалност, не трябваше да го запомням. Дори не знаех, че съществува, окей? Тъй, че и ти идваш и ми кажеш, да, ти мислиш, че повече се узнаваш или по-малко. Може би осъзнаваш всички тези разговори, които се случват в целия свят, с всички тези хора. И аз тогава си казах, сега разбирам, това не е мое, много съзнателна, не е мое. Аз дори бих искала да отбележа това, че 98% от нашите мисли и емоции не са наши и това са едни от инструментите, които ти научаваш в Access Access Consciousness. Тъй, че Аби, събуждайки се с тези мисли, 98% не са нейни, въпреки всичко обаче, че има това осъзнаване за всичко това, което около нея и всички тези хора в света, които гледат това всеки ден. Тъй, че инструментът на кого принадлежи това, започва да го разбива всичко това, където ти не трябва да го приемаш като твои собствени мисли и емоции, а просто да го отбележиш, че че ти просто осъзнаваш как другите хора около теб ги имат. Аз не знам дали това съм го казвала преди това, че съзнателността, че ти си приела тези мисли, е дарът, който ти си за други, защото получавайки го, имайки желанието да го получиш, може би капацитетът, който позволява това да се промени, може би. Вау, да, това е страхотно. Ти никога не си го казвал преди така. Вау. Това е като активиране на нещо, което ти имаш нужда. И когато ти си това, като го филтрираш през себе си, колко много ти го променяш за тези, които го мислят всъщност и ти хващаш техните мисли. Вау! Тъй, че кажи ми сега, какво е животът сега за теб, след като имаш своите барс направени, кои са инструментите, които използваш в твоя дневен живот? Животът е великолепен. Става все по-добър всеки ден. Аз бих казала, аз получавам моите барс, когато е необходимо. Тъй, че когато аз за първи път получих бар сеанса, аз правих барс много, защото имах това натрупване на мисли, на всички тези неща натрупани от много години. Тъй, че аз го правех няколко пъти на седмица за няколко години и след това, след като започнах да ходя на повече класове, да използвам инструментите по-често, да правя SOP, да получавам ESB, всички тези неща, Дебарс аз ги получавам когато ми е необходимо, което е може би 1-2 пъти на месец и аз зная когато е необходимо. Инструментите аз ги използвам непрекъснато. Инструментите аз, знаеш ли, той като се едно да се научиш, когато се учиш да караш ръчна, колата, нали, с скорости, ти трябва да мислиш в първи момент, ти трябва да мислиш къде е, коя скорост и какво. Обаче но след което това става като твоята втора натура. И Ден много често говори за това да станеш инструментите, където е да правиш инструментите, да използваш инструментите и има и моменти, в който ти си инструментите. И аз искам да кажа, че аз дишам, аз мигам и използвам инструментите. Те са просто част от моят момент
всеки момент на живота ми. Бих искала да кажа, че имам прекрасното удоволствие и чест да бъда в твоят колектив, Сара, където ти си това за мен, ти си това пространство, ти си живеещия инструмент. Понякога е просто разговор и фасилитация, понякога е просто осъзнаване, където си казвам, хей, нека да се включа тук, нека да направя да се включа в енергията на Сара и да видя какво е достъпно за мен. И това е капацитета да промениш също нещата. И класовете Бъди ти, промени света са наистина дар на моя живот. Те са нещата, които най-накрая започнаха да прочистват тази рибена вода и аз можех да видя, че съм рибата, не водата. Това е страхотно, да. Да, и това промени всичко. Access има толкова много възможности за нас, от които да избереме наистина, нали? Инструментите, въпросите и лекотата, което всичко това е, ако ти искаш да имаш лекотата. Аз съм някой, който смятах, че всичко е много трудно, но инструментите, които аз използвах, започнаха да го променят това нещо. И където си казвам в един момент, о, Боже мой, мили, това е прекалено лесно. Ние всички всъщност обаче трябва да бъдем толкова щастливи и да имаме това щастие в живота си. Един от моите най-любими инструменти е какво ако се събудиме всеки ден с прекрасното желание, с прекрасното усещане за живота ни. Аз съм благодарна за теб и се радвам, че ти дойде на това интервю. Това се нарича сериите, които направихме, интервючета, които направихме, ти не си сам. Те, че направихме няколко интервюта, може да се включите и да ги гледате, ако се чувствате сами. В много преведени са на много езици, с много фасилитатори. Тъй, че може да ги гледате и да разберете, че да имате в себе си и да имате лекотата е нещо, което животът може да ви предложи. Благодаря ти за всичко, Аби. И преди да си отидеш, каква покана можем ние да бъдем за хората? За това те да знаят, че когато нещо те мислят, това е много често много често това, което те осъзнават за хората, които са около тях и какво можем ние да променим. Ще ви видя много често. Имаме още няколко интервюта, които ще дойдат и аз не мога да се сеча кои точно бяха, но ще се видим там. Чао, Еби! Чао, чао!